но когато видиш, че можеш, докажеш на себе си, че можеш, че не те е страх, винаги можеш да постигнеш всичко. Знанието е сила и трябва да знаем как да се храним здравословно, как да живеем по-добре. Подкрепата е разбирателство между хора, приятели, съученици. Един от 3 тийнейджери в Европа признава, че редовно пие енергийни напитки. В България 55% от учениците са опитвали енергийна напитка поне веднъж. Сред тях около 25% консумират такива продукти ежеседмично. Ако приемем много енергийни напитки, може да ни повлияе лошо. Увреждат кожата, съня. Временно има прилив на енергия и след 1-2 часа вече има пълен срив, защото допамина в тялото просто спада супер много. Една кутия изглежда безобидна, но когато в ръцете на учениците се окажат 2 или 3 наведнъж, това вече не е енергия, това е риск. Риск за съня им, за здравето им, за мечтите, които тепърва градят. Така, желанието ни е да изградим здравословни навици у учениците, спрем по правилния начин енергийните напитки, като просто информираме децата за последиците от тях и за това какво количество захар приемат и консерванти с тези напитки и как им влияят на здравето като цяло. Нашата гимназия по лека промишленост и туризъм в Казанлък, заедно със своите партньори, стои твърдо зад тази кауза – да информира, да предпазва и да подкрепя. Повечето не възприемат, когато им го кажеш, трябва да им го покажеш. Много хубаво е да се правят някакви събития общи, където може да се спортува, да се споделят различни гледни точки, хората да споделят всъщност как се чувстват. Потърсих така най-добрите спортуващи в града и попаднах на клуб Атлетик. Това, което ми дава клуба е енергия, тонус, радост, освобождаване на отрицателните натрупани през деня напрежения и така спокойствие. Виждам, че много деца не се хранят много здравословно, не отделят толкова внимание на себе си, какво едат, дали са толкова активни, че са по-уморени. Все повече млади хора осъзнават, че истинската сила идва не от изкуствени източници, а от здравословния избор всеки ден. Нашата гимназия в Казанлък, заедно с местни пекарни, ресторанти и спортни клубове, обединява усилия в обща мисия. Дойдох в пекарна Джорджио, защото тук ми беше практиката. Хареса ми начин на работата, изделията, които правят и искам да се развивам в това нещо. Спортувайте, не се отказвайте от себе си, винаги имайте вяра в себе си и дори да се провалите, не е края на света, винаги може да започне наново. В крайна сметка най-важният избор, който всеки млад човек може да направи, е изборът на любов към себе си. Любов, която се проявява в грижата за тялото, в здравословния начин на живот и в уважението към собствените мечти.